Не го разбираме това произведение, нали? Ама интересно. Аз го намирам за интересно. Доста е разчупено сега, не може да им се отрече. Не е стандартен соцмонумент. Това шума е прилично. Януари е чуден месец за снимки, нали? Това е добро. На тези пак са им нарисувани нещо лицата. Ето червенички. А каката с плитката? Ма цветничко така не е лошо. На всеки километър. Скажете вашето художествено мнение. Не съм против да се демонтира това. Да ви чуят зрителите? Нали имаш така идея? Естествено, цяла година имаше Дебат. ожесточено. Най-ма кефи, че всички такива паметници завършват с нещо островърхо. Точно трябва да има стъкчащ елемент, за да внушава сила и мъжество. Сила и мъжество, мисля. Втори дубъл. Братската могила. А най-ме кефят фашистските хвастики върху комунистическите паметници. То като етюд от пиеса това. Сцена на народната радост. За този паметник има най-малко противоречие. Защото е скрит в гората. Защото никой викаш не му... Не го вижда какво да Не го вижда. Да. Найди се на... Тук на никой не му пречи. А твоето мнение? Аз съм за всички паметници. О, да останат. Да останат грозни, красиви. И аз съм, даже съм против, че махнах мавзолея. И аз така, ама вече Според мен не трябваше. минало невъзвратимо. Ние сме такива. Да няма памет за миналото. Без памет. Я го кажете пак. Без памет. Ако може всичко да забравим. Да пинем по едно коняче.